Здравейте на всички, които гледат този клип. Значи, днес ще говоря за темичката за приятелите. Първото ми видео беше за приятелите, моите хитрите. Но днес ще говоря за приятелите. И ще кажа някои важни неща за тях, защото, да. Напред, не се повлиявайте от клипа, който беше смесен. Този може би ще кажа повече неща с тях. Приятелите, истинските първо започна от фейк приятелите. Значи тия хора се правят на ваши приятели само когато имат нужда от вас и ако вашите приятели са фейк, не се тревожете, ако не ви пишат, добре са, но не се надявам, че всички имат само фейк приятели. Надявам се, че всички си имате и нормални приятели, които са винаги до вас и са истински. Също така, фейк приятелите не се интересуват толкова много за вас. Имам предвид, не ви питат толкова как сте, почти винаги ви пишат само за примерно някаква помощ или са в кофти настроение за да ги оправите или нещо подобно и примерно когато им кажете на вас да ви помогнат, те не могат да ви помогнат, защото примерно имат по-важна задача да ядат, примерно. Да, и има такива хора, които са ви били приятели, да кажем гордо са ви помагали, но по едно време започнали да се подиграват и някакви такива неща или нещо подобно. Имам предвид, че да знам, примерно почнали са да ви говорят за гърба. Това не са приятели. Това мисля, че всички го знаете, няма нужда да го казвам, но все пак. Ако имате приятели, които правят някои от тези неща, които казах, просто по-добре не се занимайте с тях, защото само си губите времето и няма смисъл да се занимавате с хора, на които не им пука за вас. Казах също така, че всеки от вас се надява на поне един истински приятел. Истинските приятели са хората, които винаги са до вас, винаги ви помагат. Може някой път да не са се интересували как сте, но това няма значение. Ако винаги са били до вас и винаги ще бъдат до вас. И наистина са ви го доказали, че са ви истински приятели. И да, също така, добрите приятели не ви прецакват и почти винаги са готови да ви помогнат в някаква ситуация. Също така, истинските приятели понякога казват неща, които не искат да кажат. Имам предвид, примерно, казват, че повече не искат да бъдат приятели с вас, всичко е свършило или нещо подобно. Това го казват само, защото примерно са ядосани и не искат да кажат това, което мислят. Тоест, казват това, което мислят, но не го мислят наистина. Разбрахте ме. Да. И когато най-добрият приятел или добър приятел или истински приятел на вас ви го каже това, не се отказвайте от него, опитвайте се да си отправите взаимоотношенията и не го губете, защото тези хора винаги ще бъдат до вас и винаги са били до вас. Да. Но не се отказвайте от това, ако някой приятел ви го каже. Тези хора винаги ще бъдат до вас и винаги са били до вас, щом ги смятате за едни от най-добрите си приятели или истинските си приятели. То почти едно и също. Но, да. И това бяха някои от основните неща за приятелите, истинските или фалшивите. Има и други неща, които не съм казал, обаче мисля, че вие си ги знаете. И съжалявам, ако по време на клипа сте чували странни звуци, но това беше по-голямо ми. Съжалявам. Дошло и 2 минути ми зададоха предизвикателство в Ask и мисля да го направя, защото не кой знае колко. И предизвикателството е, чета. Може да се обадиш на Гуамбиев, без да го предупреждаваш и да му кажеш, че си в цикъл и да го поможеш да ти купи превръзки. Окей. Ето. Оги? В цикъл съм. В цикъл съм. Говори малко по-силно. Ще ми изгори пицата, в цикъл съм, братле, може ли превръзки? Да, Оги ще му изгори пицата. Не можах да му си забавам с него. Съжалявам. И давайте ми други предизвикателства, защото сигурно следващия клип ще бъде
казах, че направих епизод 2 и ми казахте предизвикателства и въпроси, които да ги направя в следващия ми клип. Благодаря много. Обичам ви.